Сега тук идва ред на една от най-важните ни кампания, именно паметника на Гунди, който ще се построи, и вече виждате, сега за първи път показвам снимка на отливката, която ще влезе в леярната, на пълния ръст в ляво. Първоначално, знаете, вече втора година се занимаваме с това, беше проект единствено за, само за бюст. След преговори там с кмета на община Слатина, господин Георги Илиев, той предложи да се направи паметник в парка Гео Миле в пълен ръст. И ето сега за първи път наистина ви показвам работата на скулптура. Това нещо следва да влезе в леярната. За съжаление, тази година поскъпнаха, знаете всички, жестоко всички материали. Това ще се прави от бронз. Имаме едно увеличение на цената, така ще трябват още пари. До тук сме събрали 40 000 лева, като 10 000 лева сме платили вече на скулптура, за да започне работа по, нали, виждате и главата, и целият ръст. Но ще трябват още около 30 000 лева за целият ръст. Разбира се, имаме уверенията на кмета на Слатина, че той ще помогне, като включи различни инициативи, излизащи и от община Слатина, така че да не сме само ние. Мисля, че това е общо дело, не само на Левски Фемили, не само на НКП, би трябвало да е общо дело и за футболен клуб Левски, за цяла София, за, не само за Редута, защото това е, една история, една памет, която трябва да остане, ще стане наистина уникално. На мен лично много ми харесва това, което прави скулптура. Браво! В момента.